Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой гост, събеседник и ваш гост ще бъде доцент Лъчезар Стоянов. Български историк, един от хората, които заедно с покойния професор Пламен Цветков и заедно с професор Евелина Келбечева е един от активните изследователи на комунистическото минало на България. Днешният епизод е озаглавен «Партизаните слизат от гората», не случайно, тъй като днес е 10 септември, вчера беше 9 септември, и това са двете основни шеги около този празник. Не си купувайте фабрика на 8 септември и на 10 внимавайте, защото слизат партизаните от гората. Извън ироничния контекст на събитието, 9 септември 1944 година, трагична дата в българската история, мрачна дата в българската история, променила курса на България между освобождението и Втората световна война. Разбира се, онази България, която е след Първата световна война, в тежкото икономическо състояние, мнозина казват, даже това е общоприето разбиране, катастрофа, национална катастрофа, но въпреки това, въпреки засилващата се в Европа тенденция за нарастване на авторитарните режими, въпреки всичко, през 1944 година, независимо от често зловредното усилие на Съветския съюз в България, преди тя реално да влезе във войната, България прави дипломатически, царство България прави дипломатически усилия за това да се позиционира правилно. Някои ще кажат късно, но аз ще отговоря по-добре късно, отколкото никога. Или още по-късно. Полага дипломатически усилия, излиза от тристранния пакт, разоръжава нацистската армия, германската армия, стреми се към неутрална позиция и дори по-мирни, по-дипломатични отношения с съюзниците и по никакъв начин с нищо не предизвиква Съветския съюз. Дали съм прав в тези свои заключения? Буквално след минута ще чуем от моя събеседник и ваш гост тази вечер, доцент Стоянов. Но общо взето това, което се опитвам да кажа в улници думи, е, че ходът на България, движението на България след 1944 година беше драстично променен, курсът на развитие на страната беше променен, тя беше вкарана трайно под пълното съветско влияние, беше превърната в най-верния сателит на Съветския съюз от бившия социалистически лагер и това, разбира се, беше на цената на много човешки жертви и човешки съдби, буквално и без преувеличение. Това е темата на днешния епизод на Контракоментар «Партизаните слизат от гората». Преди да започнем разговора по същество, вижте рекламния спот на моите рекламодатели, приятели и партньори от културния център Г8. Там в момента тече етнофестивала ОКО, организиран от Таня Станева, друг редовен гост в Контракоментар. А между другото, проверете и в канала на Контракоментар за интервюта и разговори, които съм водил с доцент Стоянов преди време, пак по тази тема, 16-та република на Съветския съюз, идея на комунистическата партия. Тоест, вижте рекламния спот на Г8. Веднага след това започваме разговора с доцент Стоянов и разбира се, бъдете активни. Колкото по-активни сте, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предлага съдържанието и на хора, които още не знаят, не са чували и не са гледали епизодите на Контракоментар. Вашата подкрепа е изключително важна, тъй като проекта съществува и не изчезва благодарение на нея. Как може да бъде оказана такава подкрепа, пише в описанието под видеото към всеки един клип. Ето ги Г8 и веднага след това започваме разговора с доцент Лъчезар Стоянов. Това бяха Г8, ето го и събеседникът тази вечер. Доцент Стоянов, здравейте, добър ден. Добър ден. Добър ден на вас и на нашите зрители. Благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Като един историк, доцент, да ви попитам опита ми за обобщение на този период преди буквално влизането на България във войната, т.е. царство България, т.е. ранното началото, пролетта и лятото на 1944 година. Вярно ли го описах? Нещо сбърках ли?
Сега, България влиза в войната всъщност формално по-рано. По-скоро как България се изобщо включва в военния конфликт на Втората световна война, този най-глобален, мащабен военен конфликт в човешката история до сега. Трябва да се каже, че България излиза след две национални катастрофи, преживява една изключително драматично вътрешно развитие, фатално повлияно от външни влияния и най-вече това на Съветска Русия и българските комунисти, които спечелват и така популярност. Да не забравяме, че от 19-та година на сетне до 23-та година БКП, която става част от най-голямата и мащабна международна организация, уникална и неповторена до сега, слава Богу, която е коминтерна, се превръща в негова секция, т.е. местно териториално поделение, подчинено на Москва. Благодарение на тази подчиненост, БКП, въпреки решението на вътрешното партийно ръководство, е насочено към една терористична подривна дейност, насочена към това да се реализира комунистически идеал, т.е. да се унищожи буржуазната държава, изобщо буржуазията като класа, да се премахне капитализма като икономически, социална и политическа система и свързаната с нея демокрация и демократичен режим и да се установи едно комунистическо управление от тоталитарен тип, като болшевиките създават първият тоталитарен режим изобщо в света в болшевишка Русия, по-късно речен СССР. Това ни потиква и 23-та година, въпреки решението на нашето ръководство, комунистите правят опит за един пуч, това е така наречено септемвриско въстание 23-та година, един вътрешен метеж. След това се спуска нареждане да се извърши второ въстание, за да се подкрепи стратегически удар, който съветските болшевишка Русия иска да несе към Германия, който така и не се случва, но благодарение на това в България Българската комунистическа партия премина под абсолютното подчинение и политическо, и кадрово, и финансово обезпечение на Коминтерна, извършва ужасния терористичен акт на 25-та година, 16 април. От тук нататък комунистическото движение е ослабено, но не изчезва напълно и поддържа непрекъснато тази руско-съветска, базирайки се на старото русофилство в България, така, наследено от възрожденския, поствъзрожденския период. Към него се прибавя една втора така вълна, спекулирайки се с него. И това е идеята за освободителната роля на Съветския съюз, този път като едно, първото е политическо освобождение, второто е социално освобождение. Това, което пише и на паметника на Съветската армия, армия освободителка, те, това е и мантрата, официално застъпена и писана по-старите наши зрители, учили като мен в по-старите комунистически учебници, би трябвало да си спомнят, че тогава това е и конституционен текст, впрочем, вкаран в текста на две от българските конституции, така наречена Димитровска и Живковска. Това е идеята за второто освобождение. Първото от Русия, второто е Съветската армия като освободителка. Този път социално освобождение. Това и пише на паметника на Червената армия. Казвам това, защото много хора не така затичени в попари в днешния ден, не знаят или не обръщат внимание значението на това, което пише. Що се отнася до България, България под ръководството на българския, младия български цар, цар Борис III, който твърде млад е принуден да поеме ръководството на страната след принудителната абдикация на баща му. Един човек, който цар Фердинанд I, който може би с основание не е особено високо тачен, заради неговата градомания и недалновидност. Но така иначе цар Борис III, сам участник във фронта и видял ужасите на войната, е дълбоко пацифистичен човек, дълбоко балансиран и благодарение най-вече на неговата така
разумна, балансирана политика, България се стреми да постигне своите национални въжделения, и това е Сан-Стефански идеал, който сега отново като че ни се така е подмолно атакуван. Тоест идеята всички българи да живеем в рамките на една държава, да реализираме своите национални въжделения, но по пътя на мирната ревизия. Тоест без да се ангажираме към която идея от големите и агресивни държави, които водят и са водещи в световната политика. Именно тази политика на балансираност, на отлагане, на отказ от радикални действия, са до голяма степен и успешни. И плод на тази политика на мирна ревизия, както то е формулираме и както е известна и в международните отношения, и в нашата историография обективна, е връщането на Южна Добруджа на 7 септември, трябваше да отбележим и този ден, 1940 година, под натиск на Германия и Съветския съюз, но призната от всички останали велики сили, вече воюващи в във Втората световна война, която започва 1 януари 1939 година, признават този двустранен договор и България ще бъде единствената победена страна, какъвто е нашия международен статут, изляза с териториално разширение, тъй като и в мирните договори, подписани в Париж 1947 година, Южна Добруджа е призната като една неразделна част от българската държава и днес е част и от нашата държава. Така че тази политика на цар Борис е изключително успешна. Как влизаме, в крайна сметка сме принудени да влезем във войната? Ами това е... Няма да разказвам... Това, което подробно, само да пощаете, но... за да вкарам още но, малко... Германия е принудена, която няма първоначални интереси на Балканите, поради военната слабост на Италия, във войната срещу Гърция, решава в крайна сметка да се намеси в този конфликт и на практика поставя ултиматум пред България. Как, че немските войски ще минат през България, за да окажат помощ на закъсала Италия във войната срещу Гърция, но при какви условия? Като съюзник или като окупационна сила? И така на 1 март 1940 година България на практика безизборно е принудена да се присъедини към тристранния пакт, но, забележете, и това обикновено не се знае, обикновено наблягам на такива неща, които са малко популярни, България се издейства, че няма да участва в активни военни действия и докато сме част от така наречени ОС или Троен съюз, тристранния пакт, български войник не участва в никакви военни, активни военни действия. В нито една война. България на практика пази на практика на неутрална позиция в Германо-Съветската война и единственият съюзник, който не изпраща никакви войски на източния фронт. Никакви. Това е нещо повече. България, въпреки немския натиск, успява чрез умението на своята дипломация да запазим и дипломатически отношения с Съветския съюз. Да, ние сме съюзници на Германия, но поддържаме редовно дипломатически отношения с Съветския съюз. Имаме посланици и това е така удивителен случай. Аз подчертавам това, защото много хора не си дават сметка за или просто не знаят, а тези, които знаят, някои преднамерено пропускат този факт. Всъщност България формално започва и става активен участник във войната, когато под немски натиск, заедно с всички останали сателити, на 13 декември 1941 година обявяваме война на САЩ и Великобритания. Да, това е ние наричаме символична. Да. Да, тя е символична, защото възможно си някакви преки атаки върху българска територия по това време не няма. Тази символична война обаче по-късно се превърне в реалност, когато американците и англичаните превземат Южна Италия и там от летищата вече техните тежки бомбардировачи могат да атакуват българската територия и са бомбардирани София най-тежко, но са бомбардирани и други градове, като
Скопие, Враца, Да, споделяте ли, Казанлък. за мен в личен план е важен този въпрос, споделяте ли мнението, че далеч не всички тези военни самолети, тежки бомбардировачи, прелитащи над България, надявам се, че връзката не се разпадна, но дори да се разпаднала, ще я възстановим. Прекъсна за момент връзката, възстановяваме разговора с моя събеседник. Това, което ви задавах като въпрос е, дали приемате исторически, дали е валидна тезата, че далеч не всички бомбардировачи, прелитащи над България, са имали цели в България и че част от тях са изпълнявали мисия и в, както казахте вие, в Скопие, в Югославия и така нататък. Тоест, ние далеч не винаги. Скопие е част от България, е областен център на България. Затова Тогава добавих, е да, част от. затова добавих и Югославия, да, добавих и Югославия. Не, прилитат по-скоро, те бомбардират основно в Румъния, Плоещ. Това са Аха, единствените нефтени находища да. и изключително важни за Германия. Да, да. Да. Да, но и София е специално бомбардирана. Целево, да, И трябва да целево се каже също, да. по. Да, има няколко масирани бомбардировки на София, точно с идеята на генерал Харис да се води психологическа война срещу населението. И няколко масирани атаки на София са извършени. И София, център на София, доста пострадва. Да, това е, всички За знаем, жалост за имаме това. достатъчно графични изображения има от това време. Това, което всъщност се опитах Да, да гледайте. кажа в уводните си думи, това е, че точно този период преди 9 септември 1944 година, Царство България сякаш води наистина активна дипломация. Моя, така като хоби по-скоро, подход към архивите от това време показва, че преговори са се водили и в Турция, в Кайро, ако не греша. България наистина се опитва Да. да премине от активен съюзник, прекъсва, нали, как се казва, скъсва членството си, прекъсва членството си в Тристранния пакт, опитва се да се установи като неутрална, дори съюзническа държава. И в този момент идва 5 септември, войната, която ни обявява Съветска Русия, и няколко дни по-късно окупацията. Това дали е коректно като теза? Коректно е и искам да кажа защо на 5 септември Съветския съюз ни обявява война. Обявяваме война точно в този контекст, сигурно и за вас, сигурно и за нашите зрители. И това от отдавна писано. Всъщност, тук е една подмолно съветско-английска така формална, отначало недоговорност, после тя ще стане и формална договорност, така нещо процентно споразумение, октомври 1944 година, което зад гърба на американците, новите лидери и идеолози на следвоенния свят, които като много често ни питат какво е евроатлантизъм, ами да прочитат какво е Атлантическата харта, подписана на 14 август 1940 година, подписана от американски натиск от Чърчил, който се моли поне там някои части така да не бъдат публикувани или огласявани, защото там американците заявяват какъв свят след войната желаят да видят. И в този свят, който те искат да видят, това е свят без разделение сфери на влияние, свят без колонии, свят със свободна търговия и свободно движение на хората, свят на демократични режими и режими, които те ще признаят само ако те са избрани по свободната воля на народите си. Това на практика означава край на колониализма. Всъщност, Съединените щати са основни двигател за ликвидирането на империите, и което ще стане факт в 60-те години, 50-те и 60-те години. Именно започналите преговори, а те са дълго, англичаните нарочно променят, те трябва да се водят първо в Анкара, нарочно англичаните налагат да бъде в Кайро, за да се удължат. На практика блокират успешното развитие и изчакват Съветския съюз след капитулацията на Румъния на 23 август, да може достатъчно бързо да придвижи войските си. И Съветския съюз на 5 септември всъщност бърза да ни обяви война. Абсолютно с измислени основания. Макар че България е излезна вече, прекъснала отношенията си с тройния пакт политически, и е взел решение, България е във война с Германия от 8 септември, не от 9 септември, от 8 септември, 6 часа вечерта е във война с Германия и нейните съюзници.
Така че Съветският съюз обявява война, за да блокира подписването на мирния договор между България и Великобритания и САЩ, който е формална война, т.е. примирие, да се свържат, вече да не сме в положение на война. И това всъщност е една заявка, че България, положението в България и нейното бъдеще ще се решава с активното участие на Съветския съюз. Нещо, което по дипломатически път много по-рано те са заявили. И това блокират решението на вече изградени международни органи, които трябва да изготвят бъдещите мирни договори. Тоест Съветския съюз си заплюва България като територия, върху която тя ще има решаващата дума за нейното бъдеще, и затова и вкарва окупационни войски още на 8 септември. А 9 септември е просто един акт за това да не бъде така съвсем открита окупация, както впрочем постъпва и в Румъния. Позволява на вътрешни такива сили под контрола, разбира се, на комунистическата партия, т.е. на ръководеното от нея комунистическа партия, под името ОФЕ, една коалиция, в която участват земеделци, социал-демократи, звенарите, да поеме формално властта чрез един безкръвен преврат и по този начин да установи своята власт, макар и с така едни маши в лицето на псевдодемократична коалиция. Повдигат се два въпроса поне. Първият е за така наречената съюзна комисия в България, по подобие на, ако щете, дори това, което се случва с Берлин и източна и западна Германия, но преди това нещо интересно, което започнахте като тема, да го довършим. Процентното споразумение, конференцията Толстой в Москва от 10 до 19 октомври 1944 година, т.е. един месец... От 9, да, 10 дни. От 9 до 19, мисля, че беше. Тоест, един месец след фактическата окупация на България от Съветския съюз. Доколко според вас е коректно да приписваме всичко на Чърчил, че той едва ли не ни е дал на съветите на Сталин, тъй като моят любителски прочит на това събитие е, че по-скоро той се опитва да изкопчи процент влияние и получава нищо, тъй като България вече е окупирана изцяло от Съветска Русия. И така е, не е точно така. Така по-академичният прочит и по-задълбочение е малко по-нюансиран. Да. Всъщност, както казах, англичаните много услужливо за Съветския съюз протакат преговорите, за да не бъде подписано този примирието между България и САЩ и Великобритания. Всъщност, те правят и преди това, още преди конференцията Толстой, още от пролета на 1944 година, опит да наложат на американци все пак идеята за разделение сфери. Т.е. да се върнат към стария империалистически път, или както Сталин изступал старите имперски планове на Русия. И Съветския съюз всъщност до голяма степен под ръководството на Сталин реализира и най-така смелите мечти на руската империя. Крайна каса Сталин ще бъде руско-съветския, той е абсолютно русифициран диктатор, който ще направи една от най-големите империи в човешката история. От Берлин до Пекин и Пхенян. Това е невероятна империя. Една трето от територията на човечеството и една четвърта от населението на човечеството са част от тази империя. По-голяма империя, всъщност, в човешката история никога не е създавана. И тя е монолитна. Това не е да е тези империи, като британската пръсната, с различен статут на страните. Връщам се, така, може би размивам, но е важно това да се каже, че още пролета на 1944 година под егидата за разделение на да няма сблъсък на въздушните им войски и на сферите на така на военна оперативност, налагат на американците и те с голямо отлагане, но края на юни, началото на юли, дават съгласие да се подпише едно временно военно споразумение между Съветския съюз и Великобритания за разделяне сферите на военна активност, на военно-въздушните им сили. Това е всъщност първи тест, който те налагат на американците да признаят някаква старата идея за сфери на влияние.
Впрочем, конференцията Толстой, неговото решение, прословутата салфетка, на която тя е многократно вече публикувана това лище, тя е секретна и там двамата, Чичо Джо, т.е. както те го наричат, това е Сталин и Чърчил, се договарят кой ще съобщи на Рузвелт и под каква форма. Решава, че Чърчил като по-близък. Обаче Сталин е достатъчно хитър и така подмолен човек, така че и двамата пишат на Рузвелт завуалирано за постигнато споразумение. Той е зад гърба на американците. Истината, че знаем, че 3 дена по-късно американското разузнаване е поднесло този документ или съдържанието на документа на самия Рузвелт. Какво се опитва всъщност Чърчил да направи? И да запази известни сфери на влияние, доколкото е възможно. И споразумението е ясно. 90% на 10 в Гърция, което е края на най-успешното партизанско-комунистическо движение. Гърция е близо 90% от територията на страната се контролира от контролираните, ръководени от гръцката комунисти ЕЛАС, съпротивителна организация. 90% за Съветски съюз в Румъния. И ние сме там се играе процента, той ще играе заради Македония, по-са дълги преговорите. Финално е 80 към 20. Няколко пъти се променят процента в хода на допълнителна дебата, защото това е само рамката, която двамата подписват. Конкретните споразумения след това се договорят от външните министри, от комисии, експерти. Т.е. това е един дълъг и завършен процес на подмолно договаряне. Вътре е Унгария в този списък. Идеята се създаде един буферен коридор от Финландия до през Чехословакия и България, който да обира Югославия, което е 50 на 50, който да бъде един буферен коридор между Британската империя и Запада, да кажем, ръководен от британците този мерак, и техните федеративни планове, за които тук много малко говорим, но те имат също федеративни планове. И Съветски съюз с неговите политически федеративни планове, част от които е Българо-Югославската федерация, която слава богу, пропадна поради желанието на Тито да не изпадна напълно в пълно подчинение на Сталин. Да. Като виждате, историята е малко по-сложна, но и тя дълбоко не се преподава, и затова я разказвам, защото обикновено хората Иска ми се и се надявам да остане време в разговора ни, за това да обсъдим съвсем бегло, дори ако щете, какво липсва на съвременната ни образователна система по отношение на този период, условно да го начнем 44-89 или 41, нали, 39 дори началото на Втората световна война. Но преди това България е окупирана. Тук би трябвало да действа съюзна комисия с представители от Великобритания, Щатите и Съветския съюз. Но пак моят прочит е, че тя не е толкова ефективна. По-скоро действат единствено съветските представители, другите почти под ключ са държани по хотелите, без никакво фактическо право на мнение по въпросите, които са се обсъждали. Съюзната комисия как функционира и функционира ли изобщо в България? Ми функционира. Сега тя също е плотна договорка. Когато се подготвя примирието с България, подписано от България и Съюзните народи в Москва, това е примирието ни, се води съответния пазарлък. Както Съветски съюз казва, нашия представител в Съюзната контролна комисия в Италия има символична и подчинена роля, то и тук са подкрепени от англичаните, тихо мълком и от американците, които всъщност и те се съгласяват. И в самото примири, в текста на примирието е наредено Съюзна контролна комисия, ръководена от съветския представител, чието мнение се изразява мнението на комисията. Тоест, те ни предават, Съюзната контролна комисия ръководи, е под съветско ръководство и е доминираща. Другите представители имат консултативна роля в него. И това е договорено симетрично, както Съветския съюз пък има символична роля съветски представител в Съюзната контролна комисия в Италия, защото такива съюзни контролни комисии по според решенията в Техеран и Ялта се създават във всички окупирани бивши съюзни
и на третия, изобщо на уста на Третия райх, и на Италия включително. Това, което казвате, нали, за това е известен, общо известен факт за формата на управление след 9 септември. Разговорното, не академичното обяснение, че на 9 септември се установява комунистическа диктатура. Но това не е прецизно предадено описание на ситуацията тогава. Каква всъщност е властта, народодемократична или диктаторска в периода веднага след, непосредствено след 9 септември? Защото това обхваща и първите месеци на червения терор у нас. Това ще доведе до Народния съд и масовото изтребление на, както разговорно се казва, на елита на българската нация тогава. Тоест, формата на управление след 9 септември. Ами формата на управление формално се запазва, тъй като в първата програма на ОФЕ, а това е програмата, прочетен 1942 година, е възстановена на действието на Търновската конституция. И в първата програма, прочетена на 17 септември от Кимон Георгиев, се казва, че се възстановява действието на Търновската конституция и се премахват всички фашистски репресивни закони, антидемократични закони. Проформа това е така. Проформа правителството коалиционно, нещо повече, дори самото правителство е създадено по квотен принцип. По четирима министри за БКП и БЗНС, формално е така, трима от звено, двама социал-демократи и така нататък. Тоест, да има някакъв паритетност, формално това е така. Фактически положението обаче е коренно различно. Слезете от планината партизани, са ясно под чий контрол. По нареждане от изрично нареждане от Москва, наредено от Сталин, но предадено от Георги Димитров, България се установяват така безговорните 40 дни, където всички знаем какъв е резултат. Без всякакъв съд и присъда, избивания, пускане на криминалните елементи и техното организиране. Това са като по-лошия вариант на мутрите, защото те са въоръжени с пушки. Абе, те Създаването на 10 и мутрите септември, бяха доста добре въоръжени. Да. разпуска на Министерство на вътрешните работи и полицията и създаване на народна милиция на 10 септември. 30 000 души, щатни полицаи от Министерство на вътрешните работи са уволнени в един ден и на другия ден са назначени само верни хора. В милицията над 90% от кадрите са комунисти, в Държавна сигурност 100%, освен комунисти и ремсисти, не са допуснати никакви. Държавна сигурност се създава по съветски образец, тя е щит и меч на партията, макар и формално част от Министерство на вътрешните работи, тя получава заповеди и отчита дейността си пред комунистическото ръководство. След 1962 година, лично пред Тодор Живков, първият секретар, преди това е пред по-широкото партийно ръководство. Така че нещата за това, че се говори, че фактически от 9 септември комунистите идват на власт, е факт. Те дават основната законодателна дейност, държат фактическата власт и само поради това, че те искат и да установят първоначално и направо и там районите, където са окупирани от Съветския съюз, да установят съветска власт и Георги Митров панически пише, понеже Сталин го извика, разпак, какви глупости правят вашите. И спират създаването на съветски власт в България. Трябва да е народно-демократична. Една формула, която Сталин измисля, да маскира един по-мек и лицеприятен вариант, лицеприятен за предсъюзниците, вариант, че не съветизират източна и централна Европа. Нещо, което Да. много ясно става още 45-та и 6-та година. Особено с мирните договори става ясно, че Съветския съюз е заградил така европейската външна част от империята. Е, по това И това време е началото Чърчил на ще сложното. по това време Чърчил ще произнесе и речта за желязната завеса, но Едва 46-та година ще му дойде акъла. До да, това, тогава което се надяваме на споразумение. обсъдихме ситуацията с това какво се случва в България след 9 септември, първите месеци, 44-та. Но интересен въпрос също е и колко време остава червената, тя по-късно ще бъде преименована на Съветска армия, колко време остава тя в България като окупационни войски и каква е тяхната роля,
тъй като тук, ако щете, дори се намесва и горянското движение, съпротива въоръжена срещу комунистическия режим, така че червената съветска армия в България след 44-та година. Роля, продължителност, функции? Ролята е пределно ясна, тя затова и влиза, да наложи да наложи един режим и да наложи всъщност България, да предопредели бъдещата съдба на България като част от съветската сфера на геополитически и всестранни интереси, напълно подчинена на Съветския съюз. Политическата роля е пределно ясна. През цялото време, всъщност това е и основният механизъм. Няколко пъти Георги Димитров, той и Сталин припомня, но и Георги Димитров припомня на нашите, да не се толкова фукат и надуват, защото без съветската армия отдавна да са изметени и да си дават сметка нашите тук герои, местни комунисти, че червената армия е тази, която ги държи на властта. Съветската армия остава в България до подписването, това е в част от мирния договор, който на 10 февруари 1947 година подписваме, и според договора на 15 септември 1947 година тя трябва да се изтегля и се изтегля. В България червената армия, както е договорено, като България е победена и окупирана страна, ние сме победена и окупирана страна, съветската армия е окупационна армия, това не можах на времето и вече да го наложим, да се пише, че съветската армия е окупационна армия и тя изпълнява окупационни функции. Именно като окупационна сила е на издръжка на българската държава и струва страхотни пари. Няма да цитирам сумите, мои колеги са изчислили. Те струват няколко пъти бюджета на България, се изразходват за нейната издръжка. Нейната численост варира, но тя е във всички случаи над 130 000 човека, постоянно са разквартировани тук и изпълнява, разбира се, политическо-партийно функционални връзки. Изтеглят се от България, те това изтеглят, защото комунистическия режим е достатъчно укрепен, Съветския съюз изпраща инструктори във всички министерства, всички постове са дублирани, комунистите и контролираните от тях лица са взели ключовите позиции, държавна сигурност, напълно превърната във филиал на съветските служби, контролира цялостния политически живот в страната и всички политически сфери. 1947 година в края е извършена и национализацията. Преди това са проведени Народния съд. Започна е политическата, огромната икономическа трансформация, удържавяването на собствеността, който процес ще продължи, така че огромна част от населението да е в пълна икономическа зависимост от новата власт. Елиминирането на стария елит, като казваме, не само политически, това е едната страна, а това е интелектуалния елит. Има специални процеси, журналисти, общественици. Другите, които са оставени, просто да мизерстват и са изтикани в периферията на публичното пространство, забранени и маргинизирани. Икономически елит е напълно изолиран, тъй като са удържавени. И какъв е резултата? В крайна сметка, новия елит, който идва на власт, това са така партизаните, свързани с комунистическото движение. Слезнете и ново приспособени. Които ново приспособенците, трябва да се каже, това е една изключително ниско образована маса. Вътре партийните документи, няма да ги цитирам, те са многобройни, те са за отдел организационен на ЦК, прави периодически справки за позициите на техните кадри в обществени, икономически, политически и социални живот и техния образователен ценз. Ужасен резултат. Вишистите са само 1-2% от този нов елит. Като неграмотни са до трето отделение, четвърто отделение са около 8%. Представете си за какъв нов управленски обществен елит става дума. И това и обяснява защо режимът е напълно сателитен. Икономиката е което сега някои искат много да превъзнасят, но тя е ясно на какво е държето. България фактически банкротира три пъти. Три пъти имаме официален банкрут на държавата.
прословутите големи индустриални мощности. Да, те са правени за една затворена икономическа система, която е СИВ, чиято търговия е точно в разрез с принципите на капитализма, т.е. на конкурентната икономика. Правени На са, за да се въпросните атлантически произвежда ценности. нещо. И по тази причина, след промените, една голяма част от нея просто беше обречена, както и в другите соцстрани, на затваряне, понеже е абсолютно неконкурентна на световните пазари и продукцията, качеството и цената на продукцията, която се предлага на него. Така че това са обективни икономически процеси и тази измислена, абсолютно измислена, масово разпространена пропаганда за цветущото ни положение, за голямата индустриална мощ и така нататък са пълна измислица. Но България е друго. българска държава и българското общество никога не е било по-богато. Разликата между България и средноевропейските стандарти никога не е била по-малка, отколкото в момента. Това Да. са категорично. Статистиката, икономическата, политическа статистика, тя е европейска, тя е световна статистика, е абсолютно категорична. България никога не е имала такъв доход на глава от населението и толкова не сме се доближавали до стандарта средноевропейски. Това, че ние като припряни и ни се иска да бъдем като Германия, Холандия, Франция и така нататък, но да си спомним, че всички тия държави са били колониални и когато при освобождението разликата между България и средните доходи на населението в Европа е 12 пъти. Сега сме 60% от средните доходи в Европа. 60%. Сега сме Да, 12 пъти под. Пъти. Това Друга. е. Това се много подминава и аз. Това са поредица от такива абсолютно измислени, но интересно не срещащи никаква сериозна съпротива манипулативни пропагандни внушения, които се страхувам, че не срещат никаква съпротива в доста безотговорното информационно пространство в България. И за жалост трябва да кажа, падащото ниво, то на много неща падат нивото, за жалост и в висшето образование, но падащото ниво е на българската журналистика. Те все повече тичат с микрофоните зад събитията, задават едни и същи въпроси. Аналитичната и критична журналистика става все повече екзотика. Да. Анализаторите са по-плитки Е, и така именно. и платени. Разбира се, че има различни хора, но говоря за така за масовата картина и Да. тя не буди особено така. Именно от тази гледна точка ви поканих, потърсих ви в контракоментар за мнение по тези въпроси. 9 септември минава, слизат партизаните на 10 септември и друга популярна, доколко академична вие ще кажете, теза е, че на 9 септември ние преборваме монархофашизма. Ми, първото е, сто пъти се писа и веднага от промените и никой сериозен историк вече от десетилетия не използва тая нелепост монархофашизъм. Монархизма и фашизма са абсолютни антиподи. Фашизма е радикално движение, народно-популистко движение, както и комунизма. Изобщо те са народни, масови движения на нижините, социалните нижини. И фашизма, и национал-социализма, и комунизма са движения на низвергнатите, социалните нижини. Това и техните водачи, погледнете какво има образованието, също не цъфтат с висока интелектуалност. И монархизма, т.е. монархофашизъм е абсолютно нелепа конструкция. Второ, от отдавна и никой сериозен историк в България, пък и по света, престарах да се пише, че в България е била монархофашистски режим. Защото да, има фашизъм, има фашистски организации, повлияни от фашистската и национал-социалистическа идеология, но те никога не са допускани на власт и властта никога не е била упражнявана от тях или влияна от тях. Те са в опозиция често пъти и не често пъти, като постоянно държавната власт се опитва да ги елиминира и държи под контрол, точно както комунистите и другите леви радикални движения. Така че това, че България имало фашизъм, още по-малко монархофашизъм, от отдавна сериозните изследователи и историци от цялата палитра на изследователи,
отдавна са излезли от употреба. Да, но от неграмотни или преднамерени, аз все по-често почвам да си мисля хора, това от време на време се притопли и се хвърля в публичното пространство. Сигурно, защото Путин не обяви война На да фашизма, да. фашизира Украина, да, на фашизма в Украина. Същото толкова нелепост да наречеш Зеленски или който иде от украинското управляващи среди фашисти да се дефашизира Но Украина. тогава, Това е играта с... тогава остава Да. въпроса каква всъщност власт се сменя на 9 септември с този преврат, подпомогнат от съветската инвазия и окупация. Каква България си отива тогава? Нали? Защото ние помним събитията 20-те години, 30-те години, терор, репресии. Опишете го накратко, доколкото е възможно, разбира се, в рамките на няколко минути, този период. Какъв период се сменя? Какъв режим се сменя? Слушам ви. Терор, репресии, много пресилено. Да, режима в България далеч от най-добрите демократични стандарти. Не, След терористична акция е 1935 взривяването на година. църквата Свети Крал. Това имам предвид под терор. 25-та година. Но Да. след това, след 34-та година, когато царят, първо свенарите, но царят се възползва от това, фактически поема така ключовата роля в управлението на държавата. В България се установява един своеобразен авторитарен режим. Партиите са забранени формално, макар че те функционират, но в България се запазва парламентаризма. И на 9 септември има парламентарна опозиция. В българския парламент има опозиционни представители. До края. Така че парламентаризма не е изличен. По-скоро демокрацията е наистина, и това удивително, в Европа се запазва едно ядро, където държавата не е милитаризирана, хората не са в униформи. Общественият живот не е милитаризиран и не е поставен на военни релси. И на 2 септември Регентският съвет съставя едно правителство, в което се покани, впрочем, да участват и Отечественият фронт, т.е. и самите комунисти да участват в едно широко правителство, са представени така наречената буржуазна опозиция, т.е. антигерманските настроени политически партии и движения в България. Ръководи се от земеделец Косто Муравиев, той е министър по времето на Стамболийски, изтъкнат земеделски водач. Там са представители партии на Народната партия, на Демократическата партия, близки до Радикал-демократическата партия. Тоест, това е буржуазната, демократична, прозападно настроена опозиция. Те затова са и свалени, за да дойдат просъветски или контролираните от Съветския съюз комунисти и тези, които са съгласни да сътрудничат с тях. Един Кимон Георгиев, който е и свързани с него, част от военните, които са за тях почти вече установено, че са вербувани или под съветско влияние, манипулирани хора за така наречените личности за влияние. Такъв е генерал Маринов, който нарочно спира обявяването веднага на 5-6 да се обяви война на Германия. И с това да не се позволи Съветския съюз да ни обяви война на свой ред. Забавя се обявяването на войната. Той настоява, и това е направено едва на 8 септември. Така че като ОФЕ и комунистите идват на власт, България вече е във война. Куриозното е, че ние сме във война с всички. И с съюзниците, И с това Германия, да. социалистическо И с Оста. правителство, и с Германия, и с Италия, и с всичките там останали съюзници, Унгария и другите така, сателити на Германия. Да, това е един куриозен момент в нашата история. Да. Българската армия взема участие в заключителната фаза на войната. Това също са известни факти. Но тук ще ви помоля Да. също да разясните още един, според мен, недостатъчно ясен момент. Под съветско командване. Тоест, българската армия не участва самостоятелно като държавна армия на царството тогава. Възможно ли е това да е причина България да не е сред победителките, а да е сред победените държави? Не. И двете са неточни.
Българската армия участва като българска държавна армия, със своето си командване, управление и така нататък. Въоръжение. Тя е под ръководството на, се предава под ръководството на Трети украински фронт. Така се постъпва и това е при всички коалиционни войни. Един от съюзниците поема командването централизирано и синхронизира дейността на другите съюзници. Така и на Запад, Западния фронт, главнокомандващи американец и така нататък. Германия и Германо-Съветския фронт, да, там участва и италиански войски, и румънски, и унгарски, и словашки, доброволчески съединения, чак от Испания, Синята дивизия и други такива. Но разбира се, генералното командване е германско и то синхронизира усилията на всички съюзници. По същия начин съветското командване организира, румънската армия също, което е в същото положение Румъния, преди това окупирана и поставен сателитен режим в Румъния. Точно, действа се по един и същи план. Сталин измисля плана и той се мултиплицира. Навсякъде са народно-демократични режими, навсякъде са отечествени или народни фронтове. Това е една матрица и не трябва да мислим, напротив, България е абсолютно в матрицата. По нищо не се отлижава режима и матрицата на режима в България от този на останалите сателитни държави. Румънската армия по същия начин, полските части от полската армия и чешка са също по съветска команда. Но българската армия участва като отделна, първоначално с три армии, после във втората фаза, първа подсилена българска армия, като стига чак до Австрия, австрийска територия. Така че тя е българска. Защо участвахме? Това е един втори въпрос. Много е ясно и Съветския съюз не се и опитва да прокара тезата, че България е съвършена държава. Така, потиква ни по-скоро да създаваме така, проблеми или да бъдем разменна монета в други преговори, стратегически преговори. Но ние сме победена държава, след като сме и окупирана, имаме съюзна контролна комисия и сме подписваме заедно с другите победени държави на един и същи ден, през 15 минути се вкарваме в залата да подпишем мирен си договор. Италия, България, Унгария, Румъния и Финландия. Слизаме, подписваме написаните ни мирни договори и нямаш право на дискусии и излизаш. Това, което казвате обаче, също повдига зона. Така че нашето участие или неучастие във войната не е единствено позволяват на Италия, заради нейния наистина много модерен голям флот, да има такъв статут на съучастник във войната срещу Япония. Но това е голямо изключение. Знаете, Германия и Япония не подписват, двете държави нямат мирни договори. Впрочем, Съветски съюз, респективно Русия и Япония и до сега нямат мирен договор заради спора с Курилските острови, така че Втората световна война от чисто юридическа гледна точка не е завършила. Да? Но това, което казвате, повдига... Ролята на мирен договор в Германия изигра договор за обединение на Германия, припознат от всички от Елсин и от другите страни. Въпреки съпротивата на Маргарет Тачер, което до края не желаеше, но Британец да не остане в изолация, беше принудена и тя да подпише. Светът е по-шарен и много еднопосочно и се представя, защото много еднопосочно и се не информират за това. Но това, което казвате, повдига напълно резонно въпроса за това, че всъщност изхода и съдбата на България по време и след Втората световна война зависи именно от това, че британците протакат и осуетяват своевременните дипломатически действия на България, а Съветския съюз изпреварващо ни обявява война и ни окупира. Иначе нещата, вероятно, историята не търпи условно наклонение, но вероятно биха изглеждали по-различно. Да, така е. Разбира се. Със сигурност е така. И най-вече, ако бяха по-успешни тези сондажи, но прекъснати много ребрум, които започва Ален Дълелес, американски представител в Швейцария, с бивши министър-председател Кюсе Иванов, който е пълномощно министър в Берн. За тях много малко се знае тези сондажи и
съм виждал един документ, който ме лично ме разби, след това не го намерих. Това беше една единична телеграма, трябва да се разтърсят колегите, когато министър-председател Богдан Филов, като му съобщава за тези контакти, започнали още под егидата на царя, заявява на Кисе Иванов, нарежда да избягва контакти с американския представител и дори поводи за създаване на случайни контакти, които могат да прераснат или да бъдат тълкувани като нелоялност от страна на нашите немски съюзници. Богдан Филов е голям учен, много почтен човек и абсолютно дефектен поради тази причина за политик. Той до края си остава убеден германофил. Демократ, интелектуалец, но непригоден поради праволинейност и лоялност. Аз съм се клел, подписал съм договор и ще бъда лоялен на този договор. А това е една престъпна телеграма и аз лично съм я виждал. Така че, както виждате, понякога и от... всъщност до голяма степен личностите са тези, ключови личности са тези, които предопределят бъдещето на толкова хора, съдби. Сред последните неща, които ми се иска да коментирате, на 10-ти слизат партизаните от гората, но други хора малко по-късно ще отидат в горите. Горянското движение. Ние често обсъждаме събитията в Украина, в Унгария, в Чехословакия, но ние също имаме въоръжена съпротива срещу комунистическия режим. Опишете и този период и факт от българска история. Ами той дълго време беше така крит на практика. Слава Богу, от отдавна започваме да говорим. Не, че това говорене. Издадох си два тома за горянското движение, два обемисти тома от Държавна агенция архиви. Доклади и така нататък, т.е. осветляващи цялото движение. Написаха се и не лоши студии и разработки върху него. Така че, като цяло имаме една доста добра академична представа. Отново тази невидима ръка, която пречи академичното познание да влиза в масовото съзнание, в медиите и оттук в масовото съзнание и познанието на хората. Горанското движение има няколко вътрешни подпериода. То започва като самозащитно. Хора подгонени най-често, без всякакви основания, само защото са били свързани или нарочени за някакви връзки с властта. Етикирани, разбира се, както винаги за фашисти, се чисто и просто се скриват. Бягат в гората, едно търсейки спасение и разбира се, се крият при роднини, близкото село или така близки семейни кръгове. Впрочем, партизанското движение си остане регионално точно по тази причина, защото второт тласък за него дава колективизацията и отказа на българските селени да се лишат от това, което ги поколение наред, всъщност столетия наред ги е хранило земята. Посягането на комунистите на земята в едно винаги оземлено, за разлика от руското общество. Там колективизацията върви, но руският селин до октомврийската революция не притежава земята, не се е откупил. Там живеят още на комуни, на съвсем други социални, да речем, по-примитивни социални условия. Българските селени по време на така нареченото турско робство си е собственик на земята. Владее се с стъпия. Така че тук е, статута му е съвсем друг. Той, посягането на земята в България е много по-болезнен и среща една огромна съпротива. Това е втората голяма вълна, която излиза горяни. И те отново, разбира се, той е регионално. По тази причина, макар и някои отчети да стават доста многобройни, по Сливенската с 100 човека, в Горно Чумайско има такива доста масови, но те са и краткотрайни, защото те са на приятелско-роднински териториален принцип. Бързо се внедряват в тях агенти, тук съветската агентурна система действа доста ефикасно, и изкарат по 8-10 месеца до година и са разбивани, но пък за сметка на това е и много устойчиво, точно за този родов. Защото колятата кръв иска нова кръв, тъй като колективно по съветската система не самия горянин, но и неговото семейство и близките му едва ли не до трето коляно започва да се преследват. И това пък предизвика
страхове и бягства на нови хора и това Да. поражда втори и трета вълна. Така че то е много упорито и голямото пречупване е 56-та година, унгарските събития, което Запада дава ясно да се разбере, че студената война има ясна линия, съветската зона де-факто е призната и Запада няма да се бори среди една Унгария да започне война. И това психологически пречупване, 56-та година е голямото пречупване. Впрочем, такива са и украинското, много масовото украинско движение. То продължава 56-та до 52-та. Последните горяни в България се предават 62-та година. Последните единични хора. Добре. Латвийските горски брати и така нататък. Тоест, отново ние сме напълно познати и от тук обаче трябва да сме в, така, в общото русло на развитие на процесите в цяла Европа. Това внушение, което дълго време ни се казва в България, комунизма не срещна съпротива, той едва ли не беше посрещан с радост, просто не е вярно. Съпротивата срещу налагането на комунизма в България е също толкова, ако не и по-жесточена, отколкото в много други държави. Да така завършим. Че и тази митология най-сетне трябва да съборим. Ами, аз гледам на нашия разговор като на едно начало в контракоментар. Със сигурност ще ви търся за други коментари. Но да завършим с този въпрос. 9 септември 1944 година, спорна дата, периодично всяка година на тази дата се случват различни акции и контраакции. Ако трябва да го опишете, какво се случва на 9 септември 1944 година и какво липсва в публичния разговор, а и в образователната система, за да оценим събитията от 9 септември до някаква произволна точка напред във времето, които са вследствие на 9 септемврийския преврат и окупацията на България от Съветската армия. Вече говорихме какво се случва. Да, помощта на Съветската армия започнала окупация на България. Идват новите тези, които трябва да маскировочно да поемат властта, да не е директно и цялостно окупацията на България. Идват новите герои, партизаните или тези, които се определят като партизани, антифашисти. И започва всъщност изграждането, фактическото налагане на властта на комунистите и изграждането на пълните кълнове и слагане темелите на бъдещото тоталитарно комунистическо общество. И разбира се, всички последици във всички сфери. Сферата на политиката, политическата трансформация, казахме смяната на елитите във всички области, смяната на собствеността, това, което е радикална, дълбока промяна, одържавяването и после преднамереното и доста организирано отново приватизирано в полза на задколисните играчи, които и до сега тегват конците. Милиардери, които се прибират от света, офшорните фирми и инвеститори. Тази игра със собствеността на българите, които много интересно, огромна част от тях като че не реагират. Българина много странно, само за две поколения, три, се отроди от земята. Няма никаква носталгия в огромна част от хората това, че им взеха земята. Няма така някаква трагедия. Земята, за която толкова се биха и толкова хора, и в което говорихме и за гораните, и жертваха и живота си, някакси това се преглътна без съпротива. Земята не тегли българина, както си мислихме. Еми, и както очевидно, ранните демократи отначало предполагаха с връщането на земята в реални граници, една абсолютно глупава и безперспективна политика, както се оказа. Една голяма грешка на политическите промени. В областта на икономиката, абсолютно налагане е този измислен и абсолютно нефункционален икономически модел, чието плод са едни градомански, но стопански несъстоятелни предприятия. Под носа на софиянци и кремиковци, червена могила, да отидат във всеки по-голям български град, могат да видят руините на
на такива грандомански неиздържани икономически обекти. И последния случай, който сега се чудим какво да го правим, Гьола, както по едно време го наричаше и Бойко Борисов, Белене, тази втора електростанция, в крайна сметка няма икономически интерес, икономически несъстоятелен е проекта и следователно той е обречен. Така че тази традиция си продължава очевидно във всички останали сфери, в областта на културата и най-вече най-тежкото поражение в областта на менталитета. Менталитета на българите беше коренно променен. Почтения трудолюбив българин стана така само спомен в или съм, както ние се самооблащаваме, само че ние сме вече много почтени, в никакъв случай особено трудолюбиви, да. За жалост. Разбирам ви. Добре, нека да... Каликатщината, колюпунщината, нагаждачеството към властта със силния се превърнаха в доста масови прояви в характеристиките на поколения българи. И аз мисля, че тези характеристики, чакането на държавата като социална патрица, социалната пасивност, каквото ни кажат. Защото в комунизма всичко трябваше да ти каже, партията ти позволи. Тази пасивност, която е в областта на социалните отношения, стопанските отношения. Слава Богу, расте едно ново поколение с друг менталитет. Просто трябва време наистина новите кълнове да избоят и някакси нивата на българската обществен и духовен живот да се промени. Но иска време. Благодаря ви много за това обобщение финално. Наистина това са последиците на 9 септември 1944 година и в контракоментар вашето мнение допринесе за това да стане още по-ясно, доколкото изобщо е било ясно, какво се случи тогава и каква трябва да бъде правилната и вярна обществена оценка на този период, започнал след 9 септември 1944 година. Историка, доцент Лъчезар Стоянов в контракоментар по темата 10 септември партизаните слизат от гората. Благодаря ви много за това участие. Много за това участие. Аз благодаря. До скоро. До скоро. Лек остатък от деня ви желая. Благодаря ви. Благодаря и аз. Приятели, това беше днешния епизод на контракоментар с доцент Стоянов. Вижте колко е хубаво да си сверява човек часовника с изследователи именно на този период. Много неясни неща сякаш бяха прояснени от думите на доцента. Много отговори въпроси получиха своите отговори, но в същото време основният разказ за това какво причини 9 септември на българското общество, на България, как се стигна до 9 септември, как уви с безгласното бездействието по-скоро или безгласното съдействие на Великобритания се случват тези неща. Ролята на Съединените щати, също интересен акцент постави доцент Стоянов в разказа си за събитията около и след 9 септември 1944 година. Тоест, основното заключение, което може би аз ще си направя, а вероятно и вие бихте стигнали до него, това е, че страшно много факти и обстоятелства, а оттам и проистичащи анализи около този период от 44-та до края на този период, 89-та година, са неизговорени, умишно премълчавани, манипулирани или чисто пропагандно изкривявани. Ако провеждаме този разговор не само в формата контракоментар, в аудиторията на зрителите на контракоментар, а национално, на национално ниво, да го кажем така, през всички възможни информационни средства и канали, ако тези тези, независимо от това дали спорим около нюансите на някои от нещата, които обсъждахме с доцента, ако те присъстват в обществения разговор, в образователната ни система, независимо на какво ниво, тогава сигурен съм днес, 10 септември, но и днес като период от историята на България, неясно коя точка от прехода след края на комунистическия режим 89-та година, нещата биха изглеждали много по-ясни, много по-малко спорове бихме водили около символното присъствие на този режим по българските улици и площади, така наречените паметници на комунистическия режим. Най-яркият пример, разбира се, това е монумента на окупаторите, монумента на окупационната червена армия. Много по-правилно би било на този паметник, така наречен, да пише не от признателна България, не ами от признателния български народ на Съветската армия освободителка. Една дума да се промени, ако беше променена в 89-та година, 90-та година, не 89-та, 90-та, 89-та нямаше време, ако 90-та година беше променен
точно този ред. Сега паметника дори може би нямаше да го има. Ако там пишеше от признателния български народ на съветската армия окупаторка, нещо за което доцент Стоянов каза, че са се борили заедно с професор Келбечева, но не са успяли да го прокарат, ако правилно запомних и разбрах думите му, да говорим за съветската армия след 1944 година в България като окупационна армия, като окупационни сили, като разход, именно защото са били окупатори, който е надвишавал многократно, чухте разказа преди малко, бюджета на държавата по това време, тогава нещата днес биха били много по-различни и всички спорове, които водим, също така биха били много по-слаби, много по-рядки и много по-маргинални, дори бих казал. Разговорът за 1944 година, разговорът за 1989 година и целият период никак не е маргинален, той не е довършен, а не знам дали дори е започнат. И затова съм благодарен на днешния ми събеседник, благодаря ви на вас за интереса. Споделяйте видеото, бъдете активни, сложете по един лайк, ако ви харесва съдържанието. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предлага контракоментар на хора, които още не са стигнали до този канал. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Проектът не изчезва благодарение на вашата подкрепа. Начините съм ги изброил в описанието към това видео. Вижте рекламния спот на моите партньори и рекламодатели от Културния център Г8, място за независимо европейско художествено кино. Обърнете внимание на кинофестивала ОКО, етнографско кино от Украина, документално кино от Украина. Таня Станева е един от неговите организатори. И може да прекарате час или два в приятна атмосфера, гледайки някой хубав европейски филм. Ето ги Г8 и веднага след това завършваме разговора и се разделяме до утре. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви. Ще се видим утре. Бъдете живи и здрави. Лека вечер и късмет.